знаете, че тя е голям приятел на България. 4 години България и Германия бяха извадени от процедурите за свръхдефицит. Изключително позитивна по финансовата стабилност, макрорамката. Като, за съжаление, това правителство не виждам как ще я задържи с начина, по който не си има кредити и съответно има фонди за събиране. В общи линии се борихме за евроизборите, за новата визия на Европа. Знаете, че паричният съвет чука на вратата. Много от темите, които присъстват с мене, за депутати и бивши министри, са интересни за България, които се започва от енергийния съвет. Това е нещо много, много важно за България, защото тогава ще можем да договаряме цените на горивата, на газа, ако щете, целия европейски съюз заедно. Много от темите, които са важни, повтарям, за България. Все пак Германия и канцлера на Германия е важно да подкрепя нашата страна. И при тоталната изолация на Орешарски, е хубаво все пак някой да има да представя България и да обяснява процесите и все пак да известиме нашите партньори, че има алтернатива, готови сме да управляваме, готови сме да продължиме, да строиме и съответно да пазиме финансовата дисциплина. Какво е ситуацията в Украина? Вижте, нашата тема по ситуацията в Украина и това, което, разбира се, всички са от тук да почнем. По Украина също се озвучава, че няма позиция като държава, няма позиция на парламента, лъкатужемето на това, което говори Вигенин, Найденов, самия Станишев, опитите да се избегне европейското законодателство. Това са неща, които много силно отекват. Но повтарям, аз обичам политиката вътре в страната да я правя, не навън. Тук трябва да търсим подкрепа, тук трябва да търсим инвестиции, тук трябва да търсим технологии, които идват в България. И след няколко години, когато имаме евтин газ от Канас Парух, от Терес, нашите газови находища, защо не, тогава германците да правят и заводи там. Ще има много по-евтино, много по-изгодно. Ние сме казали нашата позиция, че сме против санкции, когато те ще ударат България. В същото време, пък за Южен поток сме казали, че сме да бъде подписан, но спазвайки европейското законодателство, защото след няколко години България ще има огромно количество газ и ще е нужно да бъде транспортиран.